Как се казва тебе? Захар Йоцев. Захар Йоцев. Лекувах ви крака. Какъв беше проблема? Проблема беше гангрена. Гангрена. Каква беше диагнозата на лекарите? Ми чекаме да ми отрежат ногата вече. Да отрежат крака. Крака да го отрежат. Така, колко месеца минаха от тогава? От тогава ли? Еми август месец, от този август месец. Август, значи сега сме март, около 6-7 месеца. Как е крака? Крака сега е добре. Няма проблеми, няма да се реже? Няма проблеми, няма резание, работа не усещам никаква сега да ми пречи. Еми добре. Зарко, ти имаше проблеми с крака? С крака на палеца изедна, то беше мазол. Да. И стана раничка. Ние го лекуваме, имаше малко от билката, лекуваме го. Свършиме го, почнаме с смрадник. Така. С смрадниката няма файда. Смрадниката е грешна. Почна кръка да ми палеца гори. Така. Давам зор да дойме тука, пламен няма време да дойде. Ели като дойдоме и почнаме с билките и реакция стана никаква. Кръка се наду догоре, отвори с още две рани. Колко са наду кръка? Много ли? Така страве, прасето горе, надуто. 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 И отвори с още две рани. Бе, викам, ко стана сега. Мина така известно време, забележи на едната рана, кокъл се показва. И излазим. Месото взема да гние. Да. Кръка не се минава. Да. Гние месото. И там лекуваме ние. Билките въртиме. И един път аз вземата едната рана и онай малък кокъл, ама не съм го вишел аз. Да, той е бил по-дълбоко. Да. И нещо се черне, аз казах, ако с ночито пипна, кокъл има. Викам, бре, и тук кокъл има. Да. И оттам, от това... Ние ти пратихме билки, нали? Пращате ме, пращате ме. Да. И извадиме кокъла тоя, пък като се фанаме за по-големия сега, да го вадиме, ми ще идем при доктора, ма, викам, че ми режат пръста, отидем ли там, пръста ще го отрежат. Да, така е. И извадиме и другия кокъл. Така. Ама, дотигай, додека кокълите не бе извадени, къде отим по стаята, отпечатате да от кръка. Кръв. Кръв ми тече, особено нощно време. Да. Особено нощно време. Щом извадиме тия кокали, още същата вечер кръка спре да кърви. Да. И от тогава вече насам като тръгна на оправяне. И ти билките ги ползваш, нали? И събаля съм направил билките пай. Събаля, макар кога, стана съм 3 часа, билките си направи. Само с билки си го лекувал. А? Само с билки си лекувал кръка. Само с билки, друго не. Друго не, само твоите билки. Сега как е кръка? Кръка ми е сега добре, бе. Спаднале, беше зачервен, избелева вече всичко. Но не се опринва пълно още. Е, да. Тук нагоре гъбички някакви се знае па. Е, да. Но и те се оправят. Добре, благодаря ти много.